Ние сме агенция за превод и легализация ArteDoc. Аз съм Ники, съм офис организатор в приемната ни на улица Александър Жентов, номер 6, в близост до консулския отдел на Външно министерство. Днес ще ви запозная как се легализират документи, издадени от съд или нотариус. В тази категория попадат свидетелство за съдимост, нотариално заверени пълномощни, декларация за съгласие и нотариален акт. Свидетелството ви за съдимост трябва да е в оригинал, с двама стилени подписа и задължително трябва да е валидно за чужбина. След това заверяваме документа с печат апостил от Министерство на правосъдието и заверяваме превода ви в консулския отдел на Външно министерство. В България само две институции могат да слагат апостил. Това са Министерство на правосъдието и консулския отдел на Външно министерство. Повече информация за предлаганите от нас услуги може да намерите в интернет на официалната ни веб страница artedoc.com. Обадете ни се и ние ще ви предоставим безплатна консултация и оферта.